И какво става, хора? Днес ще направим видеоклип. Чакайте, да видим, това снима. Да, хора, това снима. Алекс, може да бъде, защото... Не, ще ти гаме. Бъркай се. А добре, хора, аз бъде, че... Ама какво сме и направили по мамо? Хора, да обръщате внимание. А ако сега, нали ви казах вчера, ще видя клип, че има апгрейдка, аз ви забравя. А, да, може, може. Те ще се видя. Да. Пага 200 хиляди. Опасно то е. А, да, това съм гледал Хезо и играта. Да, да, гледал съм. Това миналата година го гледахме. Топ. Ама на мен не ми трябва. 9-3. И карди. И без това не ми върши никаква работа. Това може би... Вот това е Мартина. Мартина за секрет с Мартина. What the fuck. Добре, хора. Дайте по един лайк на хора и... Чао-чао. И се абонирайте. Чухте ли ме? Не забравяйте. Само да се абонирате.